Така, здравейте хора, аз съм Васката и няколко неща имам за казване. Първите две неща са, ето тези два клипа, които ще излязат на вашите екрани. Значи в един от клиповете, ето то, ако не се лъжа горния или то, мисля, че е горния, казвам, че то, нали, горния клип ще бъде качен на 24-ти. Обаче не успях да го кача на 24-ти, да се окачвам на този ден, защото на този ден поне имам време, събота е. Пък през другите дни просто нямах време. Така че тези два клипа ги качвам днес, иначе да знаете отново, че трябваше да са качени преди почти... Не почти месец, преди много малко, даже преди 2 седмици, 3. Преди 3 седмици трябваше да бъдат качени тези клипа, както и да е. Две. За днес какво ще правим? Днес отново Бростърс. Защо? Отново Бростърс. Днеска пуснаха Championship Challenge в 10 часа. Който той е World Championship Challenge и там трябва да направиш 3 победи на Gem Grab, 3 победи на 3 победи на Gem Grab, 3 победи на Brobo, 3 победи на Heist, 3 победи на Siege. Не, 3 победи на Gem, 3 победи на Brobo, 3 победи на Bounty, 3 победи на Heist и 3 победи на Siege. Това ти е World Cup, това ти, нали, World Championship, като на първа победа печелите 10 големи стара, които ти са ти 10, една голяма кутия. Тоест, една победа, една голяма кутия. Втора победа, на втора победа ти дава пак една голяма кутия. Тоест, 10 стар поинта, такива. 10 стара. Стар токена. А пък на третата победа печелиш 300 стар поинта. Или пък на 300 стар поинта печелиш само на Gem Grab. После на Brawl печелиш 400, на Bounty печелиш 500, на Heist 600 и така нататък. И да, аз стигнах, направих 3 победи на Gem Grab, направих 3 победи на Brobo, направих 3 победи на Bounty, направих 2 победи на Heist. Тоест, третата победа на Heist ми остана и трите на Siege. Тоест, останаха ми 4 игри и щях да максна челенджа. Естествено, имате и 3 загуби, като в Clash Royale. Имате, при едното, тук са в случая 15 победи и 3 загуби са в случая. Аз в случая направих, останаха ми 4, 11 победи и 3 загуби, което е доста добре. И сега в този клип ще направим анбоксинг и след анбоксинга ще ви покажа най-интересните игри. Примерно най-интересната от Gem Grab, най-интересната от Brobo, най-интересната от Bounty, най-интересната от Heist-а и така. Няма ги покажам всичките, естествено. Ще покажа само най-интересните, защото на Brobo, примерно, всичките са супер бързо се ги покажам, но най-интересните ще покажа. Ай, ако искате първо да смятаме на анбоксинга и след като преминам боксинга, преминаваме към клипа. Ай, ще видим в анбоксинга. Така. Ето го и анбоксинга, хора. Започваме. Имаме 10 малки и 9 големи. Тя 9 големи ги взех от чемпионшипа, на който направих 11 победи. Виждате какво става. Имаме 10 малки и 9 големи. И нека да започваме, защото 9 големи не трябва да се подценят. Плюс 10 малки започваме. Моля, още от първата кутия, между другото купих си Hog Rider Carl и сега малко избивам джамчетата. Също така, още след първата кутия искам само да ви покажа, че шансът ми е 1,099 за Леджи, а пък за Епик 0,5694. Така че като цяло имам доста големи шансове ми се падне бролер, предположение, че имам 9 големи кутии и преди това 10 малки. Помислях се, че ми се пада много бролер. Кро. Биби Рико. Зарежда малко. Джин Тара. Бо. Дарио. Yes, можем да апгрейдне вече Мортиса на 9-то ниво, както можете да видите вече, а това ми е един от любимите ми бролери. В момента любимият ми бролер е Карл, след Карл ми е Спайк и накрая Мортис. Това ми е топ 3 на любимите бролери. И свършихме с малката кутия, нека да започваме с 9 големи кутии. Добре, че го записвам това. Така, твърта кутия, нищо особено. Втората кутия. Добре, два тикета като бонус. Трета голяма. Тук имаше 8-бит, което е добре. Рико, Емс и 8-бит. Много 20.
Карл 11, бул 27 и корол 30 и 200 токен да бора. Стат 4, 68 коинс, 12 8-бит, 12 стара и 14 тик. Стат 3, корол 9, бул 12, тара 16. Дали бонуса не ми спата, с абсолютно никакъв късмет няма рико, тик и спайк. Два тиките, 5 джел. И последна кутия за този инбоксинг. Две неща няма да има на бролер, 30 кола и 20 дел карол, дори бонус няма. Ами... честно казано, не съм много разочарован, защото първо усетих чувството да отварям 9 големи 10 малки, както и да. Значи мога да апгрейна вече Мортис. Много малко ми трябва да апгрейна Карол. Друго... значи, като цяло, вижте ми бролите сега. Клод мога да го максам. 890-340 мога да го макснам. Бул още не мога, още много малко ми трябва. Брок мога да го макснам, виждате 1230-130. Вече два броля не мога макснам. Три. Тук не мога. Елпримо 4. Барли 5. Поко 6. Роза 7. Друг кой мога да максна. 8 Мортис и Франк 9. Франк 9 и толкова съм. 9 бролера мога да макснам, което според мен е доста добре и скоро ще мога да максна и 10. Аз мога да ги максна, но да... това си много пари. И може би когато първите пари, които ще дава, ще се закарал като пусната някаква такова. В момента имам оферта в шопа 210 такова за 39 джема, обаче... като цяло. Не искам да си харча нещата, защото това са 210. А мен закарам и трябва 125. Което няма смисъл. Трябва да си ги дам за някакъв броля, които са ми примерно 210 от максвана. Ако ги дам на Боша, мога да го максвам. Но в момента не искам да максвам бол. Горе-долу добре се развивам като профил. Значи много така. Колд максвам, брок максвам. Дана майк максвам, тук 3. Елпримо 4, барли 5. Какво става? Барли 5, поко 6, роза 7, мортис 8 и франк 9. Франк също мога да го максна. 9. 9 бролера мога да максна. Надявам се, харесвам боксинга. Се хвърляме към същността на клипа. Хопа! И така, хора, ето я и същинската част на клипа, в която ще покаям някои от батълозите, които направих. Първо ще започнем с Джем Граба, защото това беше първата игра, която направихме. И ето тази игра беше интересна доста. Ето тази специално. И сега, нали, да започвам да коментирам. Нашия комп е Карл, Пайпер и Леон, като Карл, т.е. в случая аз ще игра на ляв лейн, Пайпер ще играе централно и Леон на десен. Техният комп е Биби, която се опитва да играе на ляв лейн с мене и също време централна, която на тази карта е великолепна като цяло, Бул централен и Дайнамайк десен. И тук вече виждаме как Була си е завзел от центъра и как умира и... тук ми се появи перфектна възможност да убия Бибито и да отида да взема джемовете. Добре, че на тази бомба не беше с втори старт, защото щях да умра и нямаше да има кой да ми вземе джемовете. Проблемът при това Биби беше, че това Биби беше с втори старт. И аз трудно успях да избягам, но успях в случая да избягам. Тук вече... си казвам, трябва малко да напънем, защото те като цяло си държат центъра, ние стоим, в случая аз стоя назадна малко. И тук се казвам, вече трябва да ръшна с ултимата, за да взема тези джема и да убия тях. И така и права, убивам Була, взимам двата джема и почвам да бягам, нали? И вече си викам, нали, трябва, хайде, трябва само един джем и нали, си изнасяме. И тук виждам, че те са взели центъра и ние няма какво просто да направим и
Тук, нали, си казвам, аз мога да ги ръчна хубаво, да имам, трябва ми помощник, достатъчен помощник. Тук ме удрят с ултимати и аз си казвам, абсолютно няма да ръчна. Чакам Пайпера да дойде да наточи някой. Тя точи бой, тук Бибито ме ръчна и това беше перфектната възможност да и се навръзна с ултимата, който ултимат с втория стар пар случай пуска щитче и съм actually безсмъртен. Успях да убия Бибито, взех 11-те джема, избягах в моята база и тук вече избягах с ултимата, защото намерих за това, за правилно, за да не ме убият. И ето ви е първата победа на Джем Граб. Аз съм стар плеер. Втори Батъл Ок ще го пусна на Бробо. Като цяло тук нямаше много интересни игри, като цяло те всичките бяха едни и същи, затова ще ви покажа двечки, приедно ето Тая и Донат. Защото като цяло те не бяха много интересни. Трябва да се стартна. Не са от най-интересни, защото приключиха много бързо. Нашия комп е Карл, Франк и Елпримо. Карл аз игра десен, Елпримото играе ляв, Франка играе ляв, а пък Елпримото играе централен и ляв, което беше малка грешка. И тук оставам сам срещу Тара и Франк. И опитвам се да аутрейндж на Франка и го правя. Тук добре, че дойде моят Франк, за да успее да ги стънтне, защото аз като цяло бях безпомощен. Тук тяхното Опримо успява да убие моите хора и да вземе топката и да е стрелната. Моето Опримо, добре, че беше с бързи Star Power, за да успее да го убием. И Франка тук успя да стънтне. Тарата успя да ни събере. И аз тук просто си викам, специално тая точка сега е абсолютно тяхна. И ето виждате отново, аз съм сам срещу трима, Опримо с Power, Тара и Франка, който си е заредил Стар Пауъра. И тук Опримото прави един грешен шот, който позволява на Опримото, в случая моето Опримо да вземе, извинете, да вземе топката и да я избие натам. В случая сега да убие Опримото и вече сме тримата на никой. И тук Опримото ми успява, понеже има много хилт, да влезе и да вкара гол. Тук направи грешка, че си използва ултимата, но пак успя да вкара, което е важното. И отново тук Франка се опита сега да ги стънтне. И успява да го направи и тримата при това, за което беше абсолютно уникален стънт, за което Евалата, че успя да ги стънтне и тримата, което от една страна не помогна много. И тук успяхме вече да ги убием и тримата. Извинете, просто нямам интернет. Тук успяхме да ги убием, но те се респаунаха и тримата. И тук вече аз да успях някакъв ултимат да набия, да ги убия като цяло и тримата. Тук моят успя да го убие. И тук мога просто вкарва гола. Не знам дали беше с ултимата, да, с ултимата и просто това беше победа. После след малко мога да ви покажа още една, защото като цялата игри на Бробо не бяха въобще интересни. Ние ги бихме постоянно 2 на 0. Мисля, че нямаше отбор, който да го убием 2 на 1. Всичките ги бихме 2 на 0. Така, за баунчето мисля да покажа ето тая. Защото тая беше абсолютно много интересна. И през цялата игра аз керих. Нали така? Нашия комп е Хок, Карл, Шели и Пени. А тяхния комп е Тара, Дайнамайк и Роса. Тук оставам ги всичките на малко и успявам да убия Тарата и след това с ултимата Карл да убия Дайнамайка и Роста. И тук вече е лесни 8 на 5 звезди. Като тук си спазваме като цяло идеята на нашия комп да не им позволяваме да стигат до центъра. Аз ги аутренджвам с моят отрендж, Шелито ги танква, нали, за да могат да не направят нищо. Тук Дайнамайка ми наби бомба и тук успях да джукна по най-невероятния начин, който просто след като успях да джукна този динамит, просто си казах, мале мила, какъв съм господ. Тук тарата си мисля много тежко ултимата, който и actually беше най-голямата грешка тая игра. И тук, нали, аз вече съм с 6 такива и до края на играта викам, че аз не съм умрял нито веднъж. И правя си звезди и така нататък. Тук Желето успя да убие това. Успя да джукне бомбата. По-скоро да избяга, не успя да я джукне. И Кеночето успя да убие Дайнамайк. Тук Желето направи грешка и успя да умре. И аз, нали, викам си, няма смисъл си хаба ултимата и бомбата успя да върши ръст. Дайнамайк тук остана на 980, но няма проблеми. Успявам да помогна. Опитвам се да помогна малко на пените, защото гледам, че има малко проблеми. Успяхме да убием и тарата.
И тук вече, както ви казах, буквално си спазваме това, което трябва. И тук стана една голяма грешка, че Шелит умре и аз си пуснах ултимата. Умре. Умря. И тук всички умряхме, освен аз. И аз станах на 779 и, нали, едва бягам, бягам. И тук успяхме да убием това. Тарата убие това, Шелито, и ние успяхме да направим, аз успях да я убия и да направим 55 на 34, което беше много епична игра. И не, накара Шелито беше стар плеер, просто не му повярвам, аз не умрях нито веднъж, но това няма значение. И за хайста ще покажа ето тази игра, защото беше изключително интересна. Тя не беше интересна, ние направо ги пръснахме, ама просто наистина много ми хареса. Играем комп Карл, Нита и Бу. Тяхният комп е Нита, Джеси и Опримо. Като Опримо и Джеси играят горе-долу ляво, по-скоро Опримото играе ляво, Джеси се опитва да играе център, ама не го прави. Тук Опримото почва да ме гони и с Нитата се връщаме за да помагаме, като през това време Булът с втория старпор успява да не бие хубав демидж. 29% абсолютно прекрасен демидж като за начало. После ще покажа профил на Була, защото Була определено беше един уникален играч. 19 как купи 400, максът му беше 20к. Просто уникален играч беше то. И нали тук си използвам възможността да убия машинката. Да, и тук си пускам ултимата, за да мога да набия колкото се може повече демидж на сейфа. И тук успявам да дара веднъж. И Бу чака удобен момент, понеже Джейсто си пусна машинката. И Бу изчака удобен момент, за да може да убие по някакъв начин машинката или поне тези хора да се махнат, Джейсто и Нитата да се махнат, за да може Бу да набие 3 хита по 2800. Тук аз успях да си използвам. Тук трябваше да си използвам мотивация, защото примерно щеше да набие много по-голям демидж, отколкото очаквахме, че щеше да набие. Тук не разбрах как успяхме толкова бързо да убием мечката, но важното е, че успяхме да убием. Тук в примото много, много брутално си лейс на ултимата. И аз, нали, вече си кам тази игра абсолютно в кърпа вързана. Блъръшка, аз пускам ултимата и просто някакво друго да стане, освен да победим. Като цяло, уникална игра. Това бяха всичките ми игри на чемпионшипа. Не всички, по-скоро победите. Ето го и профила на Була. 19493 купи с макс 20700. Изчакай, Ники. 20748. Смятам, че беше доста добър той играч. И като цяло, да, и сега ще ви покажа какво представлява чемпионшипа. Ето го. 10 стар токена. Нали, за първа победа. 10 стар токена за втора и прино е такива да стар поинтчета, лилавички. И аз стигнах до 11-та победа, което е на хейст, втората в случая. И останах само 4 и 3 загуби. Еми, надявам се харесва този клип, абонирайте се за мен, абонирайте се, да, за мене. Лайкнете това видео, лайкнете всички други, последвайте ме в Instagram, последвайте ме в TikTok и бай-бай!